Изложбата, посветена на български офицери, участвали във въстания и войни за освобождение и национално обединение на България, бе представена от Македонския научен институт в деня, в който почитаме паметта на героите, отстоявали българския характер на Македония. Изложбата представя портретите и биографиите на едни от най-легендарните български полководци, сред които полковник Борис Дрангов, генералите Александър Протогеров, Данаил Николаев, Климент Бояджиев, Георги Тодоров, генерал Иван Колев, полковник Петър Дървингов и други. Това са участници в руско-турската освободителна война, сръбско-българската война, балканската война, междусъюзническата и Първата световна война, както и в национално-освободителните движения на македонските и тракийските българи, горно-джумайското и линденско-преображенското въстание от 1902-1903 година. Изложбата е дело на младежкия клуб Даме Груев с съдействието на Регионален исторически музей Благоевград. Изложбата се намира на улица Пиротска, номер 5 на втория етаж, а посетителите ще имат възможност да разгледат музейната експозиция на Македонския научен институт, каза сътрудникът към Македонския научен институт Владимир Митов. Отделили сме един кът за македонските патриотични организации в Америка, бойни знамена, но това, което е много интересно и важно е, че имаме дарения. Едно от интересните дарения е плакета от спомените на Иван Михайлов, дарени ни от доцент Димитър Тюлеков. Също така друго дарение ни е направено от доцент доктор Милен Михов. Третото дарение са материали от Симеон Евтимов. Така че призоваваме всички български граждани, които имат интересни материали, могат да ги дарят. Михаил Развигоров, председател на Българското сдружение на народовете от Македония и внук на легендарния войвода Мише Развигоров, обясни, че като Ден на Македония, този ден за първи път е честван на 6 юни 1923 година. По повод смъртта на двама воеводи на ВМРО, а именно Кушев и Весов, които са загинали 1922 година в борба с сръбски окупационни сили в Македония. И от тогава този ден е Ден на Македония, посветен на героите в борбата за свобода. Председателят на Македонския научен институт Александър Гребенаров разказа за символиката на днешния ден. На този ден българската изобщо църквата, не само българската, разбира се, източното православие, 51-я ден от Великден, празнува създаването на църквата. Македонските беженци, членовете на ВМРО, членовете на македонските организации, легалните, през 1923 година решават да съчетаят този хубав празник с проблемите на българските беженци, с проблемите на Македония и го обявяват като Ден на Македония. Свети Дух, Ден на Македония. По-рано през деня бяха поднесени венци и цветя пред паметника на революционерите от Македония и Тракия от Македонския научен институт, Българското сдружение на народовете от Македония, ВМРО и родолюбиви граждани.